Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал и новата ни тема в общата енергия с три избора, в която ще видим докъде ще се развият вашите отношения. Ще маркираме срок до 2 месеца, докъде ще се развият вашите отношения, ще се развият ли. Не забравяйте, че ще правим прочит на общата енергия, за някой може да резонира, за други не. Така че приемете посланието според своята лична интуиция. Сега ще изтегля три карти, чрез които ще обособим и три избора. И вие ще изберете и ще видим докъде ще стигнат вашите отношения. До 2 месеца. Сега ще направя трите избора. Гледате само картинката на картата, за да се ориентирате кой е вашият избор. Първият избор. Смъртта. Гледате само картинката. Вторият избор. Хърмит. Гледате само картинката. И третият избор е Five of Staffs. Гледате само картинката. Това са изборите, докъде ще се развият вашите отношения. Избор номер 1, избор номер 2 и избор номер 3. До 2 месеца. Започваме с избор номер 1. Докъде ще се развият вашите отношения до 2 месеца? Мили мой, това, което виждаме е, че вие си имате работа с някой човек, който е доста властен. Значи, човек, който наистина е... каквото каже, това трябва да стане. Тук няма... Няма, ама не искам. Буквално да... Да иска да държи вас, отношенията ви, живота под някакъв огромен контрол. Това, което виждаме, че по-скоро вие много добре осъзнавате, че този човек е толкова властен и толкова така обсебващ дори до някаква степен, но на вас сякаш това ви харесва и това ви устройва и ви е окей. Тоест няма нищо лошо, просто ако особено това е мъжът, вие като женската енергия да сте по-покорни. Но това, което виждаме, докъде ще се развият вашите отношения, след един така период на застой, в който може би по-бавно се вървяли нещата, изведнъж всичко да тръгне много динамично напред. Виждаме много така важен да бъде секса в вашите отношения, т.е. физическите... докосването, тук искам да кажа, че докосването за този човек, физическия контакт, допира не само в секса, а като цяло, чрез прегръдки, целувки, отношението, думите за него са важни. Важно е чувството от допира с вас. Това, което виждаме, че до 2 месеца този човек ще положи усилия да спечели вашето благоразположение, и така ще ви прави изненади, жестове, неща, които вас много ще ви впечатлят. И, например, да ви подари цветя, да ви заведе на вечеря, да ви купи подарък, да ви прави комплименти, да ви обръща внимание. Всичките тези неща, които хем ще го карат да се чувства добре. Тук определено става въпрос, че говорим за... Вие сте жена, това е мъж. Просто друга енергия няма. И това, което виждаме, че вие ще го карате да някакси се едно леко да не му обръщате внимание, този човек да казва, ама сега ще направи това и това и това, защото искам тя да ме следва, искам тя да ми се почини, искам нея да я имам.
Тоест, тук дори при вас бих казала като дама, дори леко да се дърпате, това ще ви донесе успех. Защото този човек определено иска пълната власт. И колкото така повече давате заден, той толкова повече усилия ще прави към вас. Ако вие сте мъж, все пак ако мъж гледа този избор, знаете, че вие трябва да правите тези неща, които ги описах в момента, към дамата, която искате да спечелите. Тоест да я ухажвате, да правите подаръци, да правите жестове, да й давате внимание, да й давате допир, докосване, прегръдки, целувки, всичко. За да може тя да ви се довери. И това, което виждаме до 2 месеца, е вече някакъв тип синхронично да се постигне. Един вид да се усетите не само на ниво аз искам да те имам, аз ти се дърпам, ами на ниво аз се отпускам и съм с теб. И затова имаме тази карта на смъртта, която е тотално да се трансформира тази енергия на желанието за доминация към желанието за споделеност, синхроничност и отпуснатост на двамата човека, т.е. да се промени. Ако в момента, примерно, има някакъв вид по-скоро агресия, искам да те имам и ще направя всичко, до 2 месеца да стане толкова силно те усетих, че вече съм готов да се отпусна с теб и да ти се доверя, да бъда слаб, да бъда уязвим. Прекрасна е енергията. Но ще си мине по някакъв преход цялото нещо. Сега ще подчертаем с още една карта. До 2 месеца. Тук къде ще се развият отношенията. Напредък, мили мой. Напредък. Но този напредък ще бъде изключително градивен. Този човек ще промени много подхода си. Ще останете изненадани. Това е, което имам за вас. Енергията и аз. Чрез енергията. Това е избор номер 1. Продължаваме сега с избор номер 2. И проверяваме енергията, докъде ще се развият вашите отношения до 2 месеца. Така, мили мое, това, което виждаме до 2 месеца, тук става въпрос най-вече за хора, които вече нещо са сгафили един спрямо друг. Имаме това, че до 2 месеца вие ще подновите вашите взаимоотношения, ако в момента са прекъснати или ако не са много така раздвижени нещата между вас, всеки се сърди за нещо. И то хърмит, който излиза, хърмит е по принцип, когато човек се отделил и когато е прекъснал връзка с другия човек. Така че това нещо ще се оправи до 2 месеца и ще си подновите отношенията. Определено ще има извинения, ще има завръщане, ще има извинения, ще има разговори, ще си прощавате, надълго и на широко ще коментирате какво се е случило между вас. Основният двигател на вашето отношение е много такава голяма близост, която имате не само като физически план, но и в духовен план много ви харесва усещането да сте заедно и смятам, че дълго време няма да сте разделени или скарани, или каквото и там да се обострило между вас на някакви различни мнения да сте. Виждаме това, че ще се случат нещата лека по лека, ще си подновите пак връзка отношения, ако имал дразнения някакви един към друг и така опит да избягате един от друг, всеки от вас ще си помисли какво е станало и ще се върнете един към друг и ще си дадете нов шанс, ще преодолеете съмненията, които
имате и ще има happy end до 2 месеца. Така че няма нищо, за което да се притеснявате. Сега ще подчертаем. Определено аз виждам тук, че нещо сте сгафили един към друг или сте се наранили и може и да сте скъсали, да сте си направили някакви неприятни неща един на друг и това нещо обаче има между вас много голям пламък и това нещо ще го преодолеете и извиненията идват. Извиненията, разговорите, огрезенията, всичко, което така имате, ще се коригира. Тоест, дайте малко време и очаквайте много скоро отношенията да просперират напред и да си продължите по не стария начин. Ще има промяна при вас и тая промяна ще бъде положителна и някак малко по-мъдро да подходите към случилото си и да гледате да не го допускате повече. Става въпрос при избор номер 2 за хора, които вече са били заедно, сега са разделени, скарани, сърдити, но и това ще мине, така че до 2 месеца очаквайте наистина да вървите напред като двойка. Това е за избор номер 2. И сега за избор номер 3 да видим. Five of Stubs. Така. И да видим до 2 месеца какво ще бъде развитието на отношенията между вас. Мили мой, това, което виждаме до 2 месеца, ако има някакви трудности и при вас, както подобно на избор номер 2 или някакво така неблагополучие, да кажем, във вашите отношения, отново и тук виждаме както подобно на избор номер 2, тук по-скоро го усещам като някакъв вид... Все едно един имал едни очаквания, други имал други очаквания, нещо се е забавило във времето, имало е някакви спорове, конфликти, вътрешни, външни, може да е било само вашата глава. Но това, което виждаме е, че до 2 месеца ще намерите начин да се справите с тази ситуация и да успеете да постигнете тази близост, която и преди сте имали или която до сега не сте имали, но за първи път ще постигнете. Тоест едно такова сближаване имаме, което ще бъде определено в план не само телата, но и все едно опознаване като хора, да се опознаете като хора. Ако до сега има някакви пречки това да се случи, имаме Ace of Wands енергията, което ни говори много голяма страст да има между вас. Много силно тук пак сексуално привличане, желание за близости от двете страни, малко така може да се правили на недостъпни един на друг, но това, което виждаме, че в крайна сметка всичко ще завърши много нежно, много положително и виждаме и при вас щастлива развръзка на ситуацията и на историята. Нека да подчертаем да видим, днес изключително положителни трите избора и развитие ще има. Ето, мили мои, виждате ли Five of Swords в права и в обърната позиция, каквито и недоразумения или пречки да има, аз по-скоро го усещам като някакви пречки в смисъл, да речем, един е бил много зает, няма време за другия, другия се сърди, че не му се обръща внимание и даже се мисли, че му изневеряват и някакви такива неща, но в крайна сметка това ще се коригира и вече няма да го има като проблем. И имаме тук разцвет на ситуацията и нов етап.
Тоест, ако този човек не е имал време да ви обърне внимание, аз по-скоро така го усещам, не като изневяра, но вие може да си го мислите. Примерно нещо от сорта на ето, той или тя сега ме остави сигурно с някой друг, седите вкъщи, ревете, тръшкате се, чувствате се умрели от притеснения, а всъщност някакъв друг сценарий се развива с този човек и вие обаче се втълпявате в главата, че едва ли не края на света дошъл. Обаче това нещо той ще ви покаже чрез желанието, отношението, поведението към вас и грижата си, че всъщност вие сте единственият човек за него и ще ви покаже, че ви иска точно вас, т.е. че всичко друго е било във вашата фантазия и вашата глава. Да оставим Five of Wands енергията и значи три петици, които говорят, че вие направо си правите някакъв вид трилър в главата, какво се случва с този човек. А то всъщност не смятам, че има за какво да се притеснявате. Той ще ви покаже, че ви иска, че ви цени, че е готов да работи за вашето развитие на отношенията и много ви харесва, много го привличате. Нека да видим още една карта. Развитие на отношенията до 2 месеца. Ето имаме баланс, да се постигне баланс и да се случат нещата по най-добрия начин. Тоест, наистина да излезете от този вашия филм, в който сте се вкарали. Ето, имаме успех. Успех, мили мое, няма за какво да се притеснявате. Всичко ще бъде наред. Така че очаквайте най-добрата развръзка и за вас при избор номер 2. Благодаря ви, че бяхме заедно. Оставяйте ми коментари, харесвайте видеята и ще се видим скоро пак. Блес слава!